Казвам се доктор Даниела Атанасова и съм главен асистент към катедра Текстил, кожа и горива в Химико-технологичен и металургичен университет град София. Интересът ми към химията се зароди още в началото на ученическите ми години от моята госпожа Йовчева, на по-късен етап като дипломант и докторант от моите научни ръководители, професор Десислава Грабчева и професор Иво Грабчев. През годините установих, че да си жена и да си учен не е лесно, но стига да имаш добра организация и план, можеш да отметнеш доста задачи от ежедневието си. Един мой работен ден протича: сутрин си вода детето на училище, след което идвам в университета. Като преподавател в университета имам лекции и упражнения с студенти и след като приключа с тях, започва моята научна експериментална работа. Когато разбрах, че съм една от 3 печеливши на стипендията за жените в науката, бях изненадана, но в същото време и щастлива, защото знам, че конкуренцията е доста сериозна. В същото време останах удовлетворена, защото това е една много ценна награда за мен. Първият човек, на който съобщих новината за отличието за жените в науката, беше моя научен ръководител, професор Десислава Грабчева. Темата, с която спечелих проекта, е получаване на композитен материал от памучен плат, модифициран с биополимери за фармацевтични и козметични приложения. Целта е модифицирането на памучния плат с хитозан и желатин, както и с хитозан модифициран с фоточувствително съединение. В структурата на този материал ще бъде включено биологично активно вещество резвератрол, което е известно с положителния си ефект върху кожата, поради неговите противовъзпалителни, антимикробни и противотуморни свойства. Ще се изследва потенциала на тези материали като активни превръзки за рани и за подобряване състоянието на кожата. Ще посъветвам момичетата, които искат да се занимават с наука, да са търпеливи, да вярват в себе си, да следват своите мечти, защото научната работа съпътства доста трудности, но винаги след това удовлетворението от постигнатите резултати е голямо. Вярвам, че науката е двигател на човешкото развитие и не полът, а идеите са важни. Вярвам, че светът има нужда от наука, а науката от жени.